Как минава една моя сутрин като майка на 2 деца? Започваме с опит за събуждане на Бориса, която се е завила през глава и не й се става изобщо. След 10 на 15 минутки отговорки, тя вече е в банята, аз си приготвям дрехите за днес. Облича се и правя прическа. Мием зъбите, подготвям и чай и са готови да тръгват с татко си към детската. Аз си правя бързо кафе и виждам дали някой не се е събудил. Да, ето я и другата усмивка, вече отворила очички. Следва сутрешен туалет и за нея, закуска и тя е готова за игри. А мама набързо подрежда и се облича за тренировка. Напоследък искам тренировките ми да са по-силови, затова използвам картите. Взимам си възможно най-стегнатите ластъци, избирам си карти и започвам. Винаги взимам и бебка на края на тренировката, а след нея тя обикновено е изморена и я слагам да спинка. Следва бърз душ за мен и подготовка за пюре за нея. А докато зеленчуците са готови и тя спи, набързо сядам на компютъра да поработя. А щом тя се събуди, отново се оправяме и е време за обяд за